гости. Имам удоволствието да ви представя днешният пленарен лектор на конференция "Наука и младост", доцент, магистър фармацевт Станислава Иванова. Доцент Иванова е утвърден преподавател и изследовател в катедра фармакогнозия и фармацевтична химия към Фармацевтичния факултет на Медицинския университет Пловдив, както и ръководител на направление фитотерапевтици към научно-изследователския институт на университета. Нейната научна дейност е фокусирана върху фармакоаналитичен контрол, изследване и охарактеризиране на биологично активни вещества от растителен произход с изявен опит в съвременните високоспециализирани хроматографски методи за анализ. Изследванията ѝ обхващат терапевтичния потенциал на природни молекули, анализ на лекарствени продукти, растителни екстракти и разработването на иновативни подходи за фитохимично определяне. Доцент Иванова е автор на множество международни публикации и вдъхновяващ ментор за млади учени и докторанти. Днес тя ще изнесе лекция на тема "Непредумишлен допинг, научни аспекти, рискове и превенция". За нас е истинско удоволствие да поканим доцент Иванова да сподели своят опит и знания с нас. Заповядайте. Скъпи колеги, гости и преподаватели, радвам се да споделя с вас днешния пролетен ден. Днес ще говорим за непредумишления допинг и как понякога професионалните атлети могат да станат жертва на непредумишлен допинг, въобще без да подозират. Думата допинг има сравнително млад произход. За първи път се употребява през 19 век в Великобритания, като самият термин допинг няма нито латински, нито древногръцки произход, за разлика от повечето термини в съвременната наука. Допинг е употребен в британския речник, за да се отбележи нелегалното стимулиране или потискане на физическата издържливост на коне в състезателни условия. Знаете, че конните състезания в Великобритания вземат много специално място. Те са символ на различение, също така обаче се използват и за печалби, за печелене на пари. По това време, когато думата допинг е употребена за първи път, все пак допинг контрол не е съществувал и терминът наистина е бил доста млад. Още от древността желанието на човек да повиши физическата си издържливост в спортно-състезателни условия взема много важно място в културата на хората. Първоначално средствата, които са се използвали, са били от растителен и животински произход. Листата от кат, например, са нещо, което се използва изключително много за повишаване на физическата издържливост. Кат е малък храст, който се среща в Източна Африка и местните народи са дъвчили листата му за потискане на умората. Първата фигура, която виждате, е амфетамин. Следващите две фигури са катин и катинон. Виждате ли някаква прилика между тези три структури? Те са почти идентични и докато амфетамин е синтетично вещество, катин и катинона са природни вещества. Тоест тук ставате свидетели на две природни молекули, които имат идентични ефекти с тези на амфетамина. Може да ги наречем природни амфетамини, въпреки че не е особено правилно. От 70-те години нататък листата от кат се считат за нещо забранено, считат се за източници на наркотик и самите катин и катинон също се считат за наркотици. Днес употребата им е забранена. Въпреки това местните народи продължават да си употребяват листа от кат, защото това се счита за заложено в тяхната култура и традиции. Катин и катинона се разглеждат като стимуланти от Световната антидопингова агенция и тяхната употреба от професионални спортисти е изключително забранена. Тоест, ако професионален спортист отиде на екскурзия в Африка, не следва да дъвче листа от кат, защото в биологичната му проба ще бъдат открити и катин и катинон. Това е мескалина, друго вещество, което може да се опише като природен амфетамин. Виждате, че структурата наистина е много близка. Мескалина също е вещество с ефекти много сходни до тези на амфетамина. На снимката виждате млада жена, тя е съвременна дама от племето Рарамури. Племето Рарамури
е южноамериканско племе, което е известно с това, че може да пробяга много дълги разстояния за кратко време. По данни, членове на племето Рарамури са изминавали до 300 км само за 2 дни. Това, разбира се, не се случва от само себе си. Бягането е заложено в тяхната култура още от ранна детска възраст, т.е. те имат много активен начин на живота. Бягането за тях има ритуално значение. Освен, че в миналото се е използвало при ловуването, днес за тях това е нещо много специално. Как обаче успяваш да пробягаш толкова дълги разстояния без помощ? Естествено, това е невъзможно. Красивото растение, което виждате на снимката, е дребен кактус, който се казва пейот. Племето Рарамури приготвя от този кактус сок, който е богат на мескалин. Това, че е богат на мескалин, разбира се установява през 20 век. Мескалин е молекула, която се среща и в други кактуси, като Сан Педро. Местните народи от Южна и Северна Америка имат различни рецепти за приготвянето на тези кактуси. Първата среща на европейците с кактуса пейот се случва през 16 век и е много подробно описана в така наречения Флорентински кодекс, писан от францисканския монарх Бернардино де Савой. Когато конквистадорите започват да превземат Южна Америка, те, разбира се, са придружени от представители на църквата. Знаете, че църквата в този период има много важна роля. Какво пише Бернардино де Савой в Флорентинския кодекс? Тези, които ядат или го пият, виждат видения или страшни или смешни, стимулира ги или им дава достатъчно дух да се бият, да нямат нито страх, нито жажда, нито глад. И те казват, че ги предпазват всякакви опасности. Тук виждате точно амфетаминоподобните ефекти, описани през 16 век. Разбира се, църквата много бързо забранява консумацията на пейоти на Сан Педро от европейците, защото те стават буквално неконтролируеми. Европейците остават наистина запленени от психоактивната флора на Южна Америка. Не са виждали тук такива растения, но църквата се е опитвала да ги контролира. Днес консумацията и на пейоти на Сан Педро се счита за нелегална. Разбира се, е позволено да се отглежда Сан Педро само от местни народи в Южна и Северна Америка с религиозни цели. Тоест, ако вие искате да си отглеждате или да си внесете пейот, забранено в България и в Европейския съюз. Така изглежда кактуса пейот. Той е малък, диворастящ, живее при много неблагоприятни условия. Самият мескалин е изолиран от пейота и от Сан Педро през 20 век. Разбира се, той бива и синтезиран и става лесно достъпен до много хора. На снимката виждате Олдъс Хъксли. Той е написал Прекрасния нов свят. Лично мен много ми е тази книга. Тя е малко антиутопия, изпреварила времето си, но Олдъс Хъксли, както и повечето хора на изкуството, е бил много любопитен. Имал е изследователски дух. Един ден той решава, че ще се подложи на научен експеримент. По това време мескалина е била много популярна субстанция и, както казах, е била свободно достъпна. Чак през 70-те години бива категоризиран като наркотик. Олдъс Хъксли вика негов приятел лекар, приема мескалин и неговият приятел лекар започва да описва ефектите, които настъпват в неговия организъм. На базата на ефектите, които са настъпили и неговите преживявания, той написва книгата The Doors of Perception. Пробвах да я чета, лично на мен ми се стори много тежко четиво. Стигнах някъде 20-25 страница и оставих, не можах да я довърша. Да, обаче много хора остават впечатление от тази книга и фронтмена на Doors, тогава не се казва Doors, Джим Морисън, той е силно впечатлен и от мескалина, и от Олдъс Хъксли и кръщава групата си The Doors, благодарение на тази книга и на мескалина. Та да се върнем обратно от сферата на изкуството в спорта. Кога настъпва голямата промяна спортистите да преминат от растенията към синтетичните молекули? Това се случва през 19 век, когато настъпва индустриалната революция. Тогава са синтезирани много нови молекули.
Реално много традиционни лекарства започват да се употребяват с нетерапевтични цели. В края на 19 век употребата на допинг субстанции след състезателите вече е рутинна практика. По това време обаче нямало допинг контрол, всичко е било разрешено. Спорта започва да се превръща в забавление, в средство за печелене на пари и много екзотични състезания се появяват на сцената. Например, в Великобритания са били популярни така наречените 6-дневни състезания. Значи, представете си един спортист, какво трябва да приема да издържи 6-дневно състезание. Разбира се, с малки почивки. Един от най-известните мачове в историята на спорта е този между Анди Боуен и Джак Бърк в Съединените щати в края на 19 век. Матчът продължава 110 рунда, 7 часа и 19 минути. Представете сега какви коктейли са приемали тези хора да издържат. Матчът завършва без победа. Двамата състезатели падат и не могат да продължат. По това време рундовете в бокса не са били като сега, не са били по 3 минути. Правилата са били много по-различни, но така или иначе матчът приключва с аплодисменти, ръкопляскания. Публиката вече е много щастлива, че матчът е приключил и може да се прибере. Всеки треньор е имал различни коктейли, които е прилагал върху своите състезатели, казвайки, че въпросът е бил не само победа, но и печалба. 30-те години е лансирано лекарството бензодрин, което всъщност е съдържало амфетамин. Амфетамина се превръща в много модерно лекарство. Виждате реални реклами от този момент. Едно от лекарства, което е съдържало амфетамин, се казва Обетрол от Obesity, Обетрол for Weight Control. Тоест, пие амфетамин и ще бъдеш вечно слаб. Наистина било изключително рекламирано лекарство, много популярно, никой не говори за странични ефекти. В този период фармацевтичната индустрия е имала гордо следния характер. Установява се биологична активност на дадено вещество, пуска се като лекарство, никой не говори за страничните му ефекти или за безопасност, докато не стане прекалено късно. Обетрол има наистина много последователи, е бил наистина много модерен и много ефикасен. Както видяхте при мескалина, че той потиска глада, Обетрол има същите ефекти. Анди Уорхол се счита за един от най-големите фенове на Обетрол. Това е бащата на съвременния поп-арт и той споделя, че поддържа фигурата си именно благодарение на Обетрол. През 60-те години има масови злоупотреби след спортисти, но злоупотреби силно казвам, тъй като не е било забранено. Самия Обетрол и бензодрин, това са били OTC-та, т.е. те са били изключително лесно достъпни. Това е друга реклама, Stay fit and slim by taking amphetamine и красива усмихната жена. През 60-те години се случват много необратими инциденти, свързани с професионални атлети и то точно пред очите на журналистите. Първият инцидент пред камерите се случва по време на летните олимпийски игри в Рим. Датската звезда Кнут Янсен умира много млад, открита в джоба му бензодрин инхалер. Въпреки че по първоначални данни аутопсията не установява амфетамина като главен виновник, по-късно излизат данни, че в кръвта му е установен амфетамин. Същата съдба се случва с Том Симпсън по време на Тур де Франс. Международният олимпийски комитет няма как вече да остане безмолвен и създава специална медицинска комисия, чиято цел е да съхранява и пази здравето на спортистите. Тоест можем да говорим за допинг контрол едва през 60-те години, до края на 60-те години. До края на 60-те години реално не е съществувал допинг контрол. Първият списък, който е създаден за забранени вещества, е включвал само някои стимуланти и наркотици, нищо повече. На снимката виждате забранителния списък от 1992 година, който има малко по-разширен вид, но отново са стимуланти, наркотици, диуретици, стероиди, алкохол, марихуана и кортикостероиди. Т.е. това е доста по-ограничен списък в сравнение с съвременните забранителни списъци. През 2004 година е учредена Световната антидопингова агенция. От този ден
Нататък, тя е основният координатор с борбата с допинга. Всяка година експертите от Световната антидопингова агенция издават така наречения забранителен списък, в който са описани всички забранени субстанции и методи. Съвсем накратко ще ви ги покажа, но забранителният списък е един много солиден документ. Вътре виждате, че присъстват неодобрени субстанции, това са лекарствата, които все още са в клинични проучвания, дизайнерските лекарства и така нататък. Анаболни агенти, бета-агонисти, диуретици, хормони, метаболитни модулатори и други. Разбира се, вътре са описани забранени методи, като манипулация на кръвта и кръвните компоненти, физическа химическа манипулация, генен допинг. На слайда виждате шишенцата, в които се съхраняват биологичните проби на атлетите, след като те бъдат тествани. Самите шишенца са много специални, те са проектирани в Швейцария и доскоро се твърдеше, че веднъж като се отворят, не могат да се затворят повече. Тоест, почти невъзможно е да се извърши физическа или химическа манипулация, т.е. да се подмени пробата на атлета. Този филм Икарус, чийто афиш виждате най-вдясно, представя разказа на Григорий Радченко, който е бивш шеф на Руската антидопингова агенция. Каква е била неговата работа? Той е изключително сериозен учен, изследовател, специалист по анализ на биологично активни вещества, хроматографист. Работата му е била да не бъдат хванати руските атлети с допинг. И в този филм той споделя как са открили начин да подменят биологичните проби на спортистите, как могат да отворят шишенцето и после да го затворят. Самият човек живее в момента под фалшива самоличност в Щатите. След като излиза филма, реално малко преди това са го изкарали от Русия. Не знам какво е получил за да направи този филм. Филма беше много интересен за мен от научна гледна точка. Какво всъщност представлява непредумишления допинг? Според Световния антидопингов кодекс, всеки атлет е длъжен да се увери, че в организма му няма забранени субстанции и той носи отговорност както за забранени субстанции, така и за техните метаболити, открити в неговата проба, без значение по начина, по който субстанцията е попаднала в атлета. Тоест, ако той отиде в Южна Африка и каже, ядах салата с листа от кат, това няма да го вини. Така че всеки състезател носи отговорност за това, че в организма му е попаднала допинг субстанция или забранена субстанция. Какъв е риска всъщност от непредумишлен допинг? Хранителните добавки представляват един от източниците на непредумишлен допинг, защото за разлика от лекарствените продукти, те не подлежат на задължителен аналитичен контрол. Сега ще ви дам един пример. Витамин С, например, съществува и като лекарствен продукт и като хранителна добавка. Ако обаче искате да продавате витамин С като лекарствен продукт, в момента, в който вие получите суровината, трябва да извършите много анализи според европейската фармакопея. Първо да установите с инфрачервен спектър дали това е витамин С, следват тестовете за чистота и примеси. Тези тестове са много скъпи, много трудоемки, нямат много време. Трябва да установите дали има оксалова киселина над нормите и така нататък. Ако искате обаче да продавате витамин С, да кажем 100 мг или 500 мг в хранителна добавка, регистрирате си вашата хранителна добавка, купувате си витамин С от Китай, не му правите никакви анализи. Вътре може да има наистина много примеси, може да има оксалова киселина много над позволените от европейската фармакопея норми, но никой няма как да го знае това, защото не се изисква от производителите да предоставят данни от аналитичен контрол. Казано на прост език, регулацията на хранителни добавки е наистина доста либерална и излага потребителите на риск. Срещала съм прекрасни продукти, но съм срещала и наистина продукти, които излагат потребителите на сериозен риск. На този слайд съм показала абстракта от една наша публикация, в която обединихме всичките проучвания, които до момента, мисля, че до 22 или 23 бяха анализирали хранителни добавки за необявени субстанции. Аз лично съм участвала в много такива проучвания. Какво установихме? Обединихме данни от 50 проучвания. Всяко едно от тези проучвания установи необявени вещества в хранителни добавки.
Анализирани са повече от 1000 проби, от тях почти 900 съдържат необявени вещества. Кои са най-честите необявени вещества? Виждате стероиди и сибутрамин. И сега си представете какво ще се случи, ако спортист вземе такава добавка. Задължително ще даде положителна проба за допинг, ако бъде тестван. Да, обаче, ако такъв тип добавка се приеме от детек, знаете, че в момента подрастващите имат манията да са слаби. Дори ако имат качение 1-2 кг, те търсят начин да ги свалят. Какъв е риска от нежелани ефекти? Какъв е риска, ако такъв продукт бива приет от човек, който има сърдечно-съдови проблеми? Какво е сибутрамина? Виждам доста млади хора в залата, може би не сте срещали тази молекула. Сибутрамина е бивше лекарство, т.е. това е молекула, която се използваше в миналото в лекарствени продукти за отслабване. Серотонина всъщност е инхибитор на обратното поемане на серотонина и норадреналина и беше показан при пациенти с затлъстяване на нормено тегло. Не просто такива качели 1-2 кг искащи да отслабнат, а при пациенти с индекс BMI над 30 или над 25. През 1999 година е лансиран лекарствения продукт Редуктил, който съдържа сибутрамин между 10 и 15 мг. Още веднага се получават първите индикации, че сибутрамин всъщност може би крие рискове. Наистина е бил доста ефикасен продукт. Аз лично имах приятелка медицинска сестра, която не беше чак толкова дебела, но беше си взела Редуктил. Свърши в болница. Приключи с Редуктил. Очевидно много хора са приключили по този начин приема на Редуктил и Европейската агенция по лекарствата започва да разглежда употребата на безопасността въобще на Редуктила и на сибутрамина. Свързва се с компанията Abbott и изисква компанията да стартира проучване, много мащабно проучване, което да проследи какви са ефектите на сибутрамин при пациенти с сърдечно-съдови проблеми. Сега представете си един пациент с наднормено тегло. Всички пациенти с наднормено тегло имат високо кръв. Тоест всички пациенти с наднормено тегло реално имат някакви сърдечно-съдови проблеми. За 6 години са проследени почти 10 000 пациента и е установено, че сибутрамина наистина е опасен и крие сериозни рискове. В 2010 година лекарството е изтеглено незабавно от пазара. Какво обаче е сибутрамин днес? Сибутрамина е включен като стимулант в забранителния списък. Няма право да се включва в състава на лекарствени продукти, няма право да се включва в състава на хранителни добавки. Да, обаче може да бъде открит в редица хранителни добавки, както видяхте на предходните слайдове. Това е изключително опасна субстанция. Наистина много ефикасна при редукция на теглото, но изключително опасна. Когато ние създавахме методи за мониторинг на сибутрамин в различни добавки, много трудно се здобихме с стандартна сигма Аудрик. Трябваше ни специално разрешение от специална бланка попълних колегите от нашия университет, с които уведомяват производителя, че ние ще го ползваме наистина само за научни цели. Сибутрамин се синтезира и в Китай, и в Индия и си е лесно достъпна субстанция, но не за научни цели. Сега ще видите защо е лесно достъпна субстанция. Имаме редица методи, които сме разработили за мониторинг на сибутрамин. Тук виждате газова хроматография на натурален продукт, който би трябвало да съдържа само билков екстракт. Това е сибутрамин. Освен по време на задържане, разбира се, потвърждаваме и с мас спектъра на сибутрамина, така че тук няма грешка. Сега за първи път ще покажа, обикновено избягвам да показвам фирми и продукти, но не ще си позволя да го направя с цел, ако някой от вас реши да отслабва, да не го прави с хранителни добавки, по-скоро диета, спорт, може билкови чалове, не инстантни чалове. Всичките тези продукти как са попадали в нашата лаборатория. Ето този най-крайният Ив Слим, наша студентка, работеше в аптека, нейна приятелка
си взима тази добавка, налична в българската аптечна мрежа, започва да я пие с цел отслабване, получава сърцебиене, почва да се чувства много зле момичето. То не е било дебело. Момичето категорично не е било дебело, просто е искало да отслабне 1-2 кг за лятото. Тя носи в нашата лаборатория, установяваме си сибутрамин, сега ще ви излъжа колко милиграма, но беше нещо от типа на 7-8 или 10. Тук отстрани виждате пак два инстантни чая, затова ви казвам, ако искате да пиете билкови чайове, които увеличават диурезата, вземете се билкови чайове, не инстантни чайове. Тези чайове изглеждат доста лачни опаковки. Единият беше 50 лева, намерих, другия 100 лева, съдържат високи количества сибутрамин. Тоест, ако това го вземе дете, не дай си Боже, последствията могат да са много сериозни. Ако това го вземе възрастен човек с проблеми с сърцето, единият чай беше донесен точно от такава жена в нашата лаборатория, тя работи в нашия университет, почнала да се чувства много добре и чай беше донесен за изследване. Дозата редуктил, която фирмата Abbott позиционира, е 10 мг веднъж на ден. Голяма част от тези продукти съдържаха 7, 8, 10, 15 мг сибутрамин, само че някои от тях са показани да се взимат 2 пъти на ден. Представете сега колко сериозни стават страничните ефекти. Лично аз, когато съм разговаряла с треньори, с професионални спортисти, ви съветвам преди да включат една хранителна добавка в диетата на даден спортист, да я дадат за анализ на някоя акредитирана лаборатория. В София имаше такава доскоро, да се направи мониторинг за най-честите необявени вещества. Това са сибутрамин и стероиди. И сибутрамина и стероидите са молекули, които са термоустойчиви, с един газохроматографски анализ за половин час наистина може да излезе има или няма вътре забранени вещества. Сега тук виждам доста студенти. Добри ли сте по фармакогнозия? Учили ли сте фармакогнозия? Добре, фармакогнозията за гостите, които не са фармацевти, е предмет, който изучава лечебните растения, молекулите, които те съдържат, как влияят на организма им, пък изискват и структурата да ги знаят. Много сложен предмет. Това е един от висшите пилотажи в фармацията. Две части се учи. На снимката виждате неудоноцифера или лотос. Това е лечебно растение, което се използва в китайската народна медицина. Напоследък изключително популярни са хранителните добавки с семена от лотос. Семената от лотос обаче съдържат хигинамин. Това е единственият забранен бета-2 агонист, който има природен характер, т.е. има природен произход. Тоест, ако спортист вземе такава хранителна добавка с цел да се тонизира малко, да си повиши имунитета, той ще даде положителна проба за хигинамин. Сега добавката може да си е абсолютно изрядна. И там да пише екстракт от лотос. Да, обаче няма да пише, че съдържа хигинамин. И сега си представете спортистите откъде на къде ще знаят, че в лотос съдържа хигинамин и че това би могло да доведе наистина до положителни проби за допинг. Средният успех по фармакогнозия 2,80. Сега представете си на спортиста колко ще му е трудно да стане на чи с лечебните растения. Така че тук наистина трябва да се засилят много програмите за допинг превенция от страна на антидопинговата агенция и да се акцентира върху такива продукти, които крият реален риск. Реално хранителните добавки, съдържащи лотос, може да са перфектни, да са абсолютно изрядни, да са съвършените продукти, но те съдържат хигинамин. Тук ще покажа няколко реални случаи. Това е американска атлетка, която е санкционирана за 18 месеца, след като е приемала хранителна добавка, съдържаща хигинамин. Да, но жената не е знала, че това съдържа хигинамин. Взима си екстракт от лотос да се тонизира. Знаете, че хранителният режим на професионалните спортисти е много сложен. Те наистина имат нужда от хранителни добавки, за да се възстановят, да издържат на интензивните натоварвания. Те имат 3 разови тренировки, понякога и повече на ден. И наистина е важно да приемат продукти, които малко да им помогнат да се възстановят по-бързо
да издържат на натоварването, да се представят по-добре. Сега това е случай от Литва. Тази красива дама е наказана и тя не за много дълъг период, но пак някъде около 18 месеца да не се състезава, тъй като в пробата отново е открит хигенамин. Тя обаче не е взимала хранителни добавки. Казва, че е яла храна, която съдържа хигенамин. Оказва се, че хигенамина, освен че е бета-агонист, е вещество, което се среща в много растителни видове. Някои от тях са отровни, други не. Тук на снимката виждате два вида тропични плодове. Родината им е Южна Америка, но днес те се култивират по целия свят. Един плод се казва захарна ябълка, наричат кирсговорна анона, мориката е известен като разговорното име гравиола. Различни изследователи по целия свят провеждат изследвания, които доказват, че при консумацията на тези плодове наистина може да бъде открит хигенамин в пробите на професионалните спортисти, ако те бъдат тествани. Разтърсих се из интернет да видя какви рецепти ще открия. Значи, представете сега един професионален спортист, отива на екскурзия в Бразилия, сервира му се там не пюре, някакъв мус от захарна ябълка, много му харесва и той почва да яде на корен захарната ябълка. Според различни изследователи ще се даде положителна проба за хигенамин с концентрации около 2 нанограма на милилитър. Това ще бъде наказан с чиста, така че това нещо трябва да се преразгледа много сериозно от Световната антидопингова агенция. Има официално проучване, което тече в момента от 2024 за оценка на риска от консумация на плодове, които съдържат хигенамин. Дали наистина това би могло да доведе до положителна проба, все още няма официални резултати. Тъй като е много комплицирана ситуацията с непредумишления допинг, Американската антидопингова агенция е публикувала регистър с различни хранителни добавки. Не че са лоши, просто добавки, които биха могли да доведат до положителен, до негативен резултат за спортисти. Например, ето тук виждате добавка, която съдържа дехидроепиандростерон. Значи, че добавката е лоша, просто дехидроепиандростерона е забранена субстанция. Това е естествено вещество, естествена молекула, която стимулира производството на ендогенни хормони. Сега антидопинговата агенция обаче предупреждава, че на този списък много не може да се разчита и пак си отговорност на атлета, ако даде положителна допинг проба. Едно сравнително много включено вещество в забранителния списък е псевдоефедрина. Спортистите също са хора, също се разболяват и особено преди състезание някой може да има първи симптом на грип или на стинга, обаче да има важно състезание, какво ще направи според вас. Ами, ще отиде до близката аптека, ще си вземете алкохол, фармацевката може да ще му препоръча витамин С и нурофен стоп-колд. Световната антидопингова агенция обаче е въвела праг, т.е. псевдоефедрина, ако се открие в пробата на спортиста, ще се счита за допинг, само ако нивата са над 150 микрограма за милилитър. По принцип, тези нива могат лесно да бъдат достигнати с следната комбинация. Телоход 1 с 6 съдържа 60 мг псевдоефедрин, 36 са 180 мг. Много често в България се препоръчва комбинацията между телоход и норфенстопкол при първи симптоми на грип. Телоход е един прекрасен продукт, изключително ефикасен. При такива случаи аз също го ползвам. Задължително ще се получи положително негативен резултат за спортиста. Зиртек Д също е отчитан продукт. Често също се комбинира при такива състояния, той съдържа 120 мг псевдоефедрин. Така че много лесно могат да бъдат достигнати тези нива. Защото в Европа псевдоефедрин съдържащите продукти са отисите, т.е. всеки може да си ги купи без рецепта. В Щатите това не е така. Псевдоефедрин съдържащите продукти са контролирани вещества, защото псевдоефедрин е прекурсор на метамфетамин и там наистина много строго се регулира отпускането на лекарства, които съдържат псевдоефедрин. Но в Европа много лесно могат да се постигат такива нива. Егдистерон е едно много интересно вещество, което антидопинговата агенция го мониторира от 2020 година.
Егдистерона естествено се среща в редица растения, едно от които е левзеята. Левзеята е класифицирана като растение с адаптогенни свойства през края на 60-те години в Съветския съюз от двама изследователи Брекман и Дърдинов. Наред с левзеята те включват още няколко растителни вида, класифицират ги като растения с силно изразени адаптогенни свойства. Тук се нареждат още радиол, розея, панак, женшен и други. Какво означава растение с адаптогенни свойства? Това означава, че въпросният екстракт от съответното растение може да повиши естествената устойчивост на организма към стрес. През 50-те години в Съветския съюз започва програма за синтез на молекули, които са синтетични адаптогени, т.е. могат да повишат устойчивостта на стрес на атлети и войници при неблагоприятни условия. Малко по-късно се класифицират и първите растителни адаптогени. Левзеята е многогодишно ендемично растение, живее си естествено в Сибир, Китай, Монголия. За най-ценен орган се счита корен от левзея, който е богат на фитостероиди. Левзеята, освен че е класифицирано през 60-те години като растение с адаптогенни свойства, това е едно растение, което изключително широко се използва в китайската и руската народна медицина. Тоест, много преди въобще да бъде класифицирано като растение адаптоген, то се използва от хората. Екстракт от левзея има изразени антиоксидантни свойства, невропротективна активност, повишава физическата и умствената издръжливост, повишава имунитета. Има наистина много интересни свойства. Защо обаче егдистерона, който е основната молекула в корена от левзея, бива включен в този мониторен списък вече 7 година? Едно вещество преди да влезе в забранителния списък, обикновено то бива мониторирано за различен период. Понякога 1 година, 2 години, сега в случая 7 години го мониторират. Тук виждате абстрактите на две много интересни научни публикации. Те са публикувани в много престижни списания. Авторите са големи имена в спортната медицина и въобще в борбата с допинга. На едната статия Мария Кристина Пар, това наистина е много голямо име. Това е жена изследовател, която създава наистина много подходи за мониторинг на допинг вещества, за анализ на биологични проби и така нататък. Тя казва, че егдистерона и въобще левзеята са руските тайни от 80-те години. Напротив, това е растение, което ви казах, че е ползвано векове в руската и китайската народна медицина. В тази статия пък виждаме, че отново големи имена спорта казват, че при 11 000 анализирани проби, 500 проби се открива егдистерон, така че този егдистерон трябва задължително да се мониторира. Няма данни, които доказват, че консумацията на егдистерон ще увеличи наистина и ще подобри спортното постижение, но е факт, левзеята наистина тонизира. Аз, когато съм в периоди на умора, обикновено си взимам левзея. На българския пазар има няколко много добри продукти, има и такива, които не съдържат левзея и егдистерон, установявали сме и такива. Някъде от 2020 година нашия екип, заедно с колеги от БАН, се занимаваме с биологичната активност на егдистерона и корена от левзея. На този слайд виждате съпоставка между екстракт на растение, култивирано в България, и на такова от Сибир. Виждате, че екстракта на растението от Сибир има много по-високи нива на фитостероидите в сравнение с левзеята, култивирана в България. В нашата лаборатория имаме създадени доста методи за мониторинг на фитостероиди в храни, хранителни добавки и така нататък. Тук бих искала да ви покажа нещо много интересно. Заедно с нашите колеги и приятели от БАН, екипа на професор Георгиев, бяхме стартирали много дълги във времето експерименти, където изследвахме антиадипогенния потенциал на левзеята и на основните егдистероиди върху човешки адипоцити. Тук виждате контролата, която не е третирана.
Установихме, че екстракт от левзе, както и егдистерона, силно повлияват адипогенезата и адиполизата, т.е. биха могли да намерят лечение при затлъстяване. Най-добри резултати постигнахме с екстракт от левзе при 50 микрограма на литър концентрация. Виждате тук снимката, сравнение отново с контролата. При егдистерона е подобна ситуацията. При полнестерон, друг егдистероид, нямаше такива ефекти. Продължихме изследванията и върху C. elegans. Това е организъм, който изключително много се използва за изследване на longevity или дълголетие, както и за други различни състояния. Човека, който категоризира този организъм като модел за фармакологични експерименти, получава Нобелова награда. До сега има 4 Нобелови награди, свързани с C. elegans. Продължихме нашите експерименти върху C. elegans. Отново потвърдихме ефектите, виждате тук контролата. И това е екстракт от левзе 50 микрограма. Установихме, това е за първи път световен мащаб, че екстракт от левзея повишава значително преживеността на тези организми. Нормално те живеят около 20 дни, третирани с екстракт от левзея и други фитостероиди. Установихме какви са разликите в продължителността на живот. Екстрактът от левзея удължи живота на тези организми на повече от 25 дни. Така че тук имаме около 20% удължаване на здравословната им продължителност на живота. Не само на продължителността на живота, но на здравословната продължителност на живота. И сега 60-те години казва, че левзеят е адаптоген. Тук на практика виждаме какво значи адаптоген, т.е. да увеличи естествената устойчивост на организма при стреса. Какво означава стрес? Това са всичките неблагоприятни условия, на които може да бъде подложен един организъм. На тази графика виждате, тук са третирани нематоди с левзея, а тук долу е с егдистерон. Тези организми живеят средно при около 20-25 градуса. Те са подпочвени организми и това е тяхната нормална температура, при която си живеят. Те бяха подложени на 2 часа при екстремен топлинен стрес. За 2 часа те бяха подложени на 37 градуса. Това е почти двойна температура на нормалната. От контролата оцеляха малко над 40% за младите нематоди, а 10-дневните оцеляха малко на 30%. Нематодите, които бяха третирани с левзея, имаха доста по-висока преживяемост, над 80% от тях преживяха. Така че това е един наистина много добър научен похват да се покаже какво означава увеличаване на естествената устойчивост на организма към стрес. Подобни експерименти продължиха с паракват, това е хербицид, много мощен хербицид, силно токсичен. Отново имахме голяма преживяемост на нематодите, които бяха третирани с левзея и след това с паракват. През 2023 година изследователи установиха защо именно егдистерона има адаптогенни свойства. Беше установен неговия механизъм на действие и се установи, че той активира мас-рецепторите. Мас-рецептора всъщност е вратата, през която егдистерона отваря защитния възстановителен механизъм на организма. Подробно може да бъде прочетено в тази статия. Ако някой има въпроси, може да ми пише след лекцията. Имейл ми е наличен на сайта на университета. От 2025 година вече пък има клинично проучване с хора, което е в трета фаза. Лекарството, което се проучва, т.е. кандидат лекарството, съдържа егдистерон, а заболяването е саркопения. Към този момент над 65 милиона по света страдат от саркопения и няма лекарство. Много възможно е в близко бъдеще да има лекарство, което да е базирано на егдистерон. Към този момент няма лекарство, базирано на егдистерон, нито в Европейския съюз, нито в Съединените щати. Да се върнем обратно на мониторинг листа.
епдистерона присъства и в мониторинг листа за 2026 година. Аз очаквах да отпадне, но те продължиха да си го мониторират. Защо очаквах да отпадне? Защото епдистерона, освен че се среща в левзета, той се среща в много храни. Пак връщам молекулата, тук виждам доста фармацевти. Това е една голяма молекула. Това е една устойчива на температура молекула. Тоест, вие дори да сварите и кинолата, и спанака и да изпечете аспержите вътрешен епдистерон. Например, на 100 грама спанак има 27 мг епдистерон и 21 мг топирграм. Въпреки че нашите резултати, специално за адипогенез и адиполиз, показаха, че екстрактът взема много по-добри ефекти от самия епдистерон, все пак искате да отслабвате, освен физическа активност, ви съветвам да си правите салата от спанак и киноа и да си правите аспержи вкъщи. Когато установихме тези данни, диетата ми мина изключително на тези продукти, обаче докато съм разделила по природа, забравя да ги включвам, но сега ще почна да ги включвам, ако искате да живеете по-дълго. Спанака е изключително богат на епдистерон. Кинолата също. Има още един много модерен растителен вид, който е подобен на кинолата, казва се ганива, той пък е най-богат. Аспержите също. И епдистерона, дори да бъдат третирани с висока температура, т.е. да го сварите, изпечете и така нататък, ще си останат вътре. Ще паднат малко нивата, но горе-долу ще останат. И тук идва въпрос вече за непредумишления допинг. Какво ще правят спортистите, които са на предимно растително базирана диета? Луис Хамилтън, например, споделял, че е веган. Ник Кюриос също веган. Джокович, той май се пенсионира, но той е предимно на растителна диета. Тези двете сестри, те са на растителна диета, но се пенсионира. Така че наистина идва въпроса за непредумишления допинг и епдистерона. Най-вероятно ще се въведат някакви нива, на които ще се счита за допинг, но лично според мен това поставя наистина големи въпроси. Благодаря ви за вниманието. С удоволствие бих отговорила на каквито въпроси да имате. Изключително интересната презентация и актуална тема. Мисля, че всички се убедихме, че хранителните добавки могат да не са толкова безопасни, колкото се твърди. Трябва наистина да внимаваме какви добавки приемаме и, разбира се, да разчитаме само на утвърдени и на сигурни производители. Истината е, че наистина е необходимо законодателно промяна относно регулацията. Именно дали това ще се случи, ще видим. По-скоро не. Регулацията е изключително комплицирана, те се отнасят по-скоро към храни, въпреки че много хранителни добавки днес имат здравни претенции, всички от нас са заляти с реклами, са здравни претенции на хранителни добавки, а по закон не са позволени. Така че наистина е много комплицирана ситуацията с хранителните добавки, но видяхте, че дори хранителни добавки, които си много наред, перфектни са, пак могат да бъдат причина за непредумишлен допинг, ако те съдържат забранено вещество. Се надяваме, че скоро ще се работи в посока тази регулация да бъде по-засилена, за да има някаква сигурност. Другия вариант е професионалните спортисти да бъдат задължени да изучават фармакология. Аз имам въпрос след един в патофизиология. Понеже доста научни гирани имате в тази сфера и споделихте тук един доста така притеснителни данни, от над 3000 проби, че има близо 900, които са замърсени. Да. Имате поглед върху това до каква степен, защото непредумишлено, като Думов присъства в заглавието на презентацията ви, на лекцията, по-скоро като непредумишлено страна потребителя, айде да кажем атлета, ако ще го следят от това. Обаче от страна на производителя, дали имате поглед върху това, до каква степен това е в крайна сметка
замърсяване, което се получава, защото се ползват едни и същи поточни линии и веществата само в микрограми могат да окажат някакъв ефект, или те си го правят нарочно, защото ние знаем какъв ефект гонят. Така, знаем, че срещали сме продукти, сега е много популярна марка на една фирма, която харесвам, няма нарочно я покажа на слайда, хванахме си вътре, вътре беше наистина малки количества, ама си беше. Много от производителите на добавки купуват суровините от Китай. Понякога те могат да дойдат замърсени. Предполагаме, че в този случай на този продукт с малкия си вътре, малките концентрации, става дума за замърсяване. Но когато хванеш 10 мг сибутрамин на дозата, говори за умишлено замърсяване. Най-вероятно, едва ли тук някой излага сибутрамин, това би било много скъпо. По-скоро така се идват от Китай. И тъй като няма регулация, си ги пакетират, таблетират и така нататък. Аз затова направих паралел, когато, да кажем, витамин С се произвежда с цел продажба на лекарствен продукт, какво следва? И когато витамин С се внесе, да кажем, в Китай, че по-ефтино, платим нито и ДДС, таблетира се, пакетира се, там може да има всичко, дори да няма витамин С. Но според мен по-скоро тук е произхода на суровината. Проблемът е, че много потребители си мислят, че когато купят нещо от аптека, то е много по-хубаво, отколкото от интернет. Не хващали сме много проблемни продукти именно от аптеки. Хващали сме и такива от интернет. Сега в интернет изобилието на лоши продукти наистина е по-голямо, но имам приятели, професионални треньори и съм ги съветвала наистина да си пуснат един такъв анализ на всичко, преди да го дадат на професионалните си състезатели. Сега на допинг контрол подлежат всички атлети, по-скоро тези, които върват много нагоре, но е много неприятно, когато една олимпийска надежда стане жертва на неумишлен допинг. Тук видяхте два случая на момиче от Литва, което е яло плодове, които съдържат глинин. То не знае, естествено, то доскоро и аз не знае. Така че, да. Какви биха били бъдещите промени в положителна насока, може да споделите и как се работи за регулацията? За регулацията, тук аз не съм експерт в залата, имам приятел, който се занимава с регулацията, но не знам дали би искал да отговори. Да. Възможно ли е да дадем думата на госпожа Мария Златанова? Тя се занимава с регулация на хранителни добавки. Може би ще е по-удачно тя да отговорим. Аз виждам само чисто аналитично пропуските. Може би този микрофон? Тук ако се чува, ако имате предвид регулацията като нормативна уредба, в момента хранителните добавки са регулирани със специална наредба, има наредба за хранителните добавки. Отделно това закона, който регулира начина на производство, представяне, реклама на хранителните добавки е закона за храните. Колкото е странно, може би, за вас, но хранителните добавки са със статут на храна. По националното ни право и по европейското право включително. Да се регулират по друг начин, това означава да се променят на европейско ниво директивите и регламентите, които са приложими. Не знам дали има идея за това. Може би в насока на по-строг контрол по отношение на здравните претенции, като спомена доцент Иванова. Но това нещо е въпрос на европейско ниво да се промени, за да може да се приложи националното ни право. Това, което е моята идея от наблюдението ми е, че може би контрола би се засилил, ако на ниво администрация органите, които упражняват контрола върху хранителните добавки на пазара, не са толкова много, защото в момента, освен БАБ, контрол върху това имат Комисията за защита на потребителите и Комисията за защита на конкуренция. Но така са им разпределени компетентностите, че много често всъщност не знаем кой е компетентен. И обикновено се получава едно сиво петно,
На ниво защита на конкуренцията има някакъв контрол, но на ниво защита на потребителите, за което говорим най-вече, че е опасното, по отношение на спортисти, по отношение на хора, които искат да приемат витамини и минерали за здравето си, контрол няма. Тъй като Комисията за защита на потребителите много рядко се активизира по отношение на случаи, в които са нарушени примерно правилата във връзка с защита на конкуренция. И се получава едно такова уж има контрол, но всъщност няма. За БАБ да не говорим. Ако на национално ниво има ли шанс нещо от национално към европейско? Тогава ще влезем в конфликт с европейското законодателство. На ниво администрация, кой е компетентен и кой не, ние сме достатъчно свободни на национално ниво да си решим кой орган ще упражнява контрол. В момента... И да се засили съответно. Да, да се засили. В момента контролът е разпределен между тия три на централно ниво, на общо три органа и поради тия множество органи, затова се получава и тази празнина в превенцията, така да го кажа наобщо. Но да не се задълбавам толкова на тема прави, защото... Много лесна е регистрацията на хранителни добавки. В момента почти всеки втори бизнес, който има желание, може да се регистрира нещо. Не, тя регистрацията, тя е такава, така е измислено. Той режим е установен така на европейско ниво. Няма предварителен контрол, а е просто фактен контрол. Ако стане проблем. Въпросът е как се рекламират. Има ли наказания, които са по-сурови, ако хванат необявена субстанция в добавка или не? Зависи за наказания. Има административни наказания, Те са са множествени санкции. Значи фирмата, която беше санкционирана за това, че Българския национален борд по вдигане на тежести беше дисквалифициран, доколкото помня от моят приятел, който беше вещо лице. Това бе в София, 1500 лева глоба. Да. Това са санкции, Да, санкцията е нищо. Големите санкции са от КЗК. КЗК може да налага и такива санкции. Ние също, аз също съм свидетел на някакви такива случаи, където продукт, който се примерно рекламира не подвеждащо или името му е какво си, или съдържа нещо, което не е обявено, но те ги глобяват с няколко хиляди евро, те са ги изкарали до обяд днес. Тия пари, защото този продукт е примерно много масов. КЗК обаче е органът, който всъщност може да, доколкото аз знам, да може да налага по-големи глоби, защото там вече се включват и процент от оборота и отиват. Само, че КЗК, извинявам, че се намесвам, КЗК в практиката си не умишлено отказва, защото им е работа, да обсъжда проблеми, свързани с това доколко има нарушение на изискванията за грешно използване здравни претенции. Отварям скоба, здравна претенция, това е начинът, по който, най-общо казано, един продукт се предлага с обещание за здравословен ефект. КЗК няма компетентност да се занимава с това дали има нарушена здравна претенция или не. Те трябва да не казват не. Да, защото там трябва да се уточни въпроса до каква степен това влияе негативно на конкуренцията, защото това е на конкурентите, дали са увредени или не, а не потребителите дали. Глобите за КЗК си ги плащат и ни им покажат. Въпросът ми е, примерно, в тази отворена вече дискусия, къде е дистрибутора, къде е поддистрибутор и къде е производител. Защото съвсем спокойно могат да си измият ръцете, съответно дистрибутор с производител и така нататък. И дистрибутора на каква санкция може да бъде? Или съответно той винаги ще сочи към производителя. Производителя в Китайската народна република. Не, производителя на субстанцията е там. Производителя на продукта, който го пакетира, таблетира и това се направи, е обикновено тук. Така ще бъде По отношение на дистрибутора също. И на дистрибутора. Да, но пак казвам доколко е ефективно това. Има проблем с контрола. В крайна сметка говорим за орган, който контролира салам в Kaufland и хранителна добавка в аптека. Това е същия въпрос. бабаха. Аз имам едно предложение към всички. Имаме се на много приятел клауза отпред.
искате, може в неформален така, да продължим разговора и да благодарим